не отговаря, защото по принцип в Ironcraft пише му 100 пъти админа, ама не на този. Пише му, питам го, пък той вика някой да има въпроси, а пак аз му пиша от 1 час админи. Той пак някой има ли въпроси, аз направо откачих тогас. За тия по инерция ще се събирам. Всъщност аз ще събирам дърво от всички видове. Там даже ще отида да събера. 2 стака от бяло, 2 стака от черно и съм готов. И от обикновено. Да има. Набавяне. Много дърво. Но не знам защо, уж ме боли като си стискам зъбите, ама продължавам да си ги стискам, не знам защо. Просто трябва да спра да си стискам зъбите и толкова. А пък аз продължавам да стискам на това, че не трябва. Още малко му става за 2 стака. Аз на едно дърво съм събирал 4 стака с каменни брави сами. Не че се хваля, ама... Ти няма с какво да се хвалиш. Събрал с 4 стака, ти няма какво да се хвалиш. Аз ако искам мога да събра за целия си инвентар, ама не искам. Защото няма смисъл толкова много дърво, не ми трябва. Аз няма да играя само в този сервер. Я ще направя дълга поредица. Макар че казах, че няма да играя. Това пък точно така. Еми да, дълга ще бъде. Да си метна глупостите. Бял дърво трябва да събера. Това добре, че беше зоното да не берат на тези пушки. Иначе те не пазят много, ама пак пазят нещо. Дано клиповете ми да ви харесват, защото забелязах, че трябва да... че не ми харесват много, защото много малко хора го гледат, не ги гледат, а пак съм го качил, качих един клип на Kid PvP преди, не знам, една седмица и нямам нито едно гледане. А пък един мой приятел качи клип и след 2 дена имаше 40 показвания. Как става това? Той е афав. Като качи един клип, за 2 дена ще има 1 милион 1000 показвания. Аз пък 1 милион. То стъпия за пама. Или знака. Не знам, що много хора се вълнуват, се кифат, като видят аф или знака някъде. Хем те са известни, ама които снимат, хем те са известни, а пък много се кифат, като видят други известни. Аз ти не го схващам просто. Ти сигурно си по-известен от тях, а пък се кефиш много като ги видиш. Това е логика просто. Това е тази логика и аз не знам. Добре, също само по една ябълка ми дава, В принцип, в някои сървъри са го направили и чупиш едно дърво и всичко пада, както и в този. Ама от едно дърво максимум ми падат по 10 ябълки, а пък тук ми падат само